Жителите на Силистренското село Васил Левски със собствени сили и средства започнаха ремонт на единствения храм в населеното място. Църквата Свети Георги Победоносец е построена преди повече от 100 години и тогава с дарения на местното население. Кой с ниви, кой с труд, кой с пари, за да може да се построи. В един момент не трябваше да оставим да падне без загрижеността на никой друг. Едва 40-те останали жители на селото отказали да чакат помощ от институциите и решили сами да спасят построеното от дедите им. На кого не се молихме? В крайна сметка решихме ние и го направихме. Дано да имаме сили да продължиме. Почистили двора, а местен благодетел помогнал с ремонта на покрива. Скоро след това била отслужена и първата литургия. Местните хора, които са тук много малко, те са, доколкото знам, някъде около 40 човека, са така придобиха голяма инициатива, подадаха ръка и казаха, ние искаме да имаме храм. От 2014 година казаха, че тук свещеник не е служил. Всеки месец така идвахме по една литургия да отслужваме. Хората бяха много така идейни, всеодайни. Организираха се, почистиха, заслаха, идваха с желание в храма и смятаме тук до, може би до края на годината или до кога, да приключим с основните ремонти и пак да можем да възстановим храма, да го застелим и да почнем да служим в него. А местните хора се надяват през пролетта в ремонтираната църква да бъде кръстен най-младия жител на селото, 2-годишният Димитър.